Като сюжет от филм, скъпи приятели, е и разказът от следващия ни репортаж. Ева Веселинова... Какво? Продължи да се рови в мътните води на имотните измами, извършвани с помощта на грешки на някой нотариус. Не някой. В случая става въпрос за същия нотариус, като предния път. Не си взе пулка това до... Кто нотариус е? Нотариус. Ма гай са. Ева, дръж! Хвани! Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова. Преди време ви запознахме с един нотариус, който беше изповядал сделка с фалшиво пълномощно. Да си припомним. Защо изповядвате една сделка с фалшиво пълномощно? Трябва ли да се проверява това? Не съм разбрал, че е фалшиво. Ама вие не сте проверили, как да разберете? То не може върху пълномощното отгоре да пише фалшиво пълномощно. А ако пълномощното е кмет на малко населено място, проверявате ли го? Обаждате ли се в кметството? Не, не. Откъде ще му намеря с телефоните на кмета, за да се обадим? И явно е нещо е фалшифицирано. Не съм го забелязвал просто. И работата, повечето неща стават съвсем механично. Да, на лице е имотна измама. Нотариусът е направил грешка на добрата практика, но не е нарушил формално никакви свои законови изпълнения на законови задължения. След излъчването на репортажите получихме и други сигнали за съмнителни неща, случващи се в кабинета на същия нотариус. Към господаря на ефира се обърнах, след като видях за нарушенията, които извършва Краси Манев в Разлог. Защото идентичен е случай с сестра ми. През 2012 година мъжът, с който тогава живее, Павлин Лазаров, я завежда на уж на гости в Банско при своята дъщеря и започва да я обработват 10 дни и дават приспивателни, които я упойват. Използват нейното състояние, подготвят с предварително откраднати документи пълномощно и отвеждат в Разлог. Откраднали са документите от нея? От къщата и в Лозен. Защо я отвеждат при нотариус Манев? Отвеждат я с цел да откраднат жилището ѝ. Като предварително са направили пълномощно, сестра ми нищо не е диктувало от това пълномощно. Не може тя да не знае, че нейното жилище струва повече от 80 000 лева. На пълномощното е написана сума 6 000 лева. Само 2 години преди това с нея в тая къща сме инвестирали повече от 7-8 хиляди за ремонтна покрива, за бяла техника, за цялото стълбище да ремонтираме. Тоест тя разрешава на ливанеца да продаде нейната къща. За скромната сума от 6100 лева къща в Лозен, веднага я прибират в Лозен, като е подписала това пълномощно и оставят да живее повече от 2 години в жилището си, макар че... Но тя не знае, че е подписала това пълномощно. Тя не знае, че е подписала такова пълномощно, не знае, че няма жилище. 2014 година, месец май, когато получава исхемичен инсулт, при който 18 часа на я завеждат на лекари, тя получава много тежко увреждане. 2015 година, след един побой от Павлин над нея, сина я извежда от жилището и тогава ми обясняват, че жилището е откраднато. Веднага след подписване на пълномощно, Пол Кади моментално си извадил нотариален акт на негово име и е купил жилището за символичната сума от 6 000 лева. Тоест той го е продал на себе си? На себе си за 6 000 лева. Проблема с нотариусите в България е много сериозен. Те застрашават живота, здравето на много най-бедните хора в България, като им отнемат последното жилище. Това жилище на сестра ми, 5 човека са наследниците, за тях е единственото жилище. Добре, вие потърсили ли сте нотариус Манев, за да разговаряте с него и да го попитате какво се е случило точно? Нотариус Манев не съм го потърсил, но написах веднага жалба до нотариалната камера, на която зададохме въпроси. Нотариус Манев видял ли какво е състоянието на сестра ми, в какво състояние е подписала това пълномощно. Попитал ли е, има ли наследници, няма ли по-доверени лица. Фактически сестра ми има син, дъщеря и 2 внучи. Какво ви отговориха оттам? Оттам не ми отговориха изобщо, докато не беше вашето предаване, да разбера, че имало отговор. В писмото пише, че след като са изтекли 2 години от подписването, не може да бъде образувано дисциплинарно производство срещу нотариус Манев. Скъпи приятели, най-вероятно и в този случай нотариус Манев няма да получи наказание. Остава въпроса, кой контролира действията на нотариусите? Обръщаме се към Министерството на правосъдието също така. Не трябва ли да има някой, който наистина да упражнява контрол върху тях, а не те сами върху себе си? За Господари на ефира, Ева Веселинова. Странните имотни сделки, скъпи приятели, свързани с името на нотариус Краси Манев, се множат. За съжаление, в този случай, освен материални щети, има и поражение върху здравето на човек.
За пореден път ви призоваваме всички нотариуси по-скоро да бъдат по-бдителни, когато заверяват пълномощни или пък изповядват сделки. И при най-малкото съмнение да не си поставят печата, защото от него зависят човешки съдби. Ако обичат.